Една перфектна нова усмивка е нещо страхотно, но как остава стабилна за постоянно? Сега ще видим как науката гарантира, че една нова зъбна конструкция остава здрава години наред. Дълготрайната стабилност се крепи на три основни неща – материали, планиране и самата процедура. Да ги разгледаме. Първо, материалите. Те са ключови за здравината при дъвчене. Хайде да видим кои са основните. Всичко се гради върху биосъвместим титан и цирконий. Те позволяват на костта да се срасне с тях. И тук е голямата разлика. Акрилът се износва, докато цирконият е направен да издържи десетилетия. Това сравнение е перфектно. Титанът и цирконият са буквално Основата, която носи всичко. Следва прецизното планиране. Тук нищо не е оставено на случайността, всичко е дигитално. Със специален софтуер се прави дигитален дизайн на усмивката. Така операцията се планира до милиметър. После по този план се принтира 3D хирургичен водач. Той гарантира перфектното поставяне на имплантите. А резултатът? Имплантите са в най-здравата кост, което осигурява комфорт и разпределя тежестта равномерно. И стигаме до третия стълб – самата процедура. Да видим как планът се превръща в реалност. 4 импланта дават стабилна основа, но 6 импланта – те вече дават максимална сигурност. Ключова тук е тази твърда титаниева рамка. Тя държи имплантите неподвижни, за да могат да заздравеят. Понякога се налага и оформяне на коста, така се получава идеално равна основа за конструкцията. Ако пък коста не е достатъчно, може да се присъди. Целта е да се изгради наистина здрава основа. Стабилността обаче изисква и време. За около 3 месеца имплантите и коста буквално се сливат. И ето как се получава. Истинската стабилност идва, когато тези три неща работят в пълен синхрон. Точно тази комбинация превръща процедурата в трайно решение за увереност при всяка усмивка и всяка хапка. Да се разбере науката зад стабилността, това е първата стъпка към информирано решение за бъдещето на всяка усмивка.